На стадион Лазур Черноморец с Бургас прие един от претендентите за промоция в FBET Лига Монтана. Воденият от Николай Митов тим бе в серия от 8 мача без поражение и до този момент единствено отстъпи на Струнска Слава в първия кръг. Двубоят започна по-добре за домакините, като в началните минути на срещата Даниел Иванов имаше възможност да открие резултата, след като засече центриране от левия фланг с глава, но ударът му попадна право в ръцете на Васил Симеонов. Натискът на акулите продължи и до края на първата част на стража на гостите му се наложи да се намеси още два пъти. Първо Венцислав Славов предизвика спасяване от страна на Симеонов, а след това Стоян Чувелинов с шут извън наказателното поле не затрудни вратаря на Монтана. С една от редките си атаки през първата част, гостите откриха резултата. В 44-та минута Филип Ежике получи подаване около точката за изпълнение на Дуспа и с едно докосване прати топката в мрежата на Димитър Тодоров. През второто полувреме бургазлии продължиха да бъдат по-опасни отбор, като атаките на тима на Ангел Стойков се градяха предимно по фланговете. Живко Петков и Петър Генчев бяха близо до изравнителното попадение, но такова не падна във вратата на гостите. Монтана получи възможност да отбележи втори гол след контратака, но Владислав Цеков се размина с топката на границата на вратарското поле след подаване на Ежике. Най-чистата ситуация за отбора на Черноморец дойде след статично положение. Тодор Чеворски центрира от пряк свободен удар в наказателното поле на Монтана, последваха няколко опита за отбелязване на гол от непосредствена близост и в крайна сметка Петър Патев изпрати топката над вратата. До края на матча двата тима останаха с човек по-малко. Филип Ежике си изкара втори жълт картон след грубо влизане срещу Димитър Тодоров, а малко по-късно Мариан Димитров спря непозволено излизащия на чиста позиция Ливано Биса. По този начин Монтана увеличи серията си без загуба на 9 двубоя. Черноморец е 10 с актив от 13 точки.